ние ще направим една Бейблейд битка. Играеме до 5 точки. 3, 2, 1, пари! Кой ще победи? Може да бие всеки. О, моя победи. Давайте. Сега, втора битка. 3, 2, 1. Леле. Как бия? О, леко. Не си изпусти. 3, 2, 1. Леле. Вижте какво направихме. Вижте. Пасче. Терената. Така, сега имаме малко проблеми, малко забавяне. Така. Ако сте забелязали, вижте какъв блейд използвам. Давайте. Ето го и моя. Малко си приличат, нали? Да. 3, 2, 1. Само да напомня, черния е неговия, белия е мой. 3 на 0. Старам 3 на 0. Давай! Вау. Успорвана битка. Леле, да се добри, но мисля, че моя ще победи. Леле, дресе! Не, ще падне. О, да. 1 на 3. Добро. 3, 2, 1. Освободи. Вижте! Всеки може да победи. Има и победители, има и губ. Вау. Леле. Вау. 4-1. Сега аз използвам друг. Ето. 3, 2, 1. Освободи. Габи, веднага да махам това. Там не да играеш. Видяхте ли това? Сега колко сме? 4, Добре, давай. 3, 2, 1. Победител! Победител е! Довиждане и до нови срещи!